една грешка на Иван Минуи. Кариасо прецизно подаване към Дюкенс на зон. Той продължава за Тобиас Хайнц. Хайнц срещу Наумов. Блокиране и изстрела на Тобиас Хайнц. Продовод тук потърси. Галин Иванов сега. Винаги опасно, когато той владее. Хитър пас към Десилко. Смека себе в матча реванш. Томръп Нуи трябва да внимава. Прави се. Томръп говори от втора лига в България. Само биха могли да си мечтаят в предни позиции. Осмо откриват резултата. А голмайстор е Бирсен Карагарен на Славия. Чадно от Джонатан Линцет, който успя да отнеме топката в близост до наказателното поле на си с първо си докосва до топката да елиминира противника си Рикардиньо. Кордоба. Вече подаване на дясно към Роналдо. По-често изложение от началото на двубоя. Фалсово към далечния край на наказателното поле. Роналдо. Видно, че единия българо-румънски сблъсък вече е решен и Сепси ще елиминира ЦСКА от по-нататъчно участие. Българският отбор иска да има шансове за продължаването. Трябва да бъдат използвани всички моменти като този, много по-правилно, много по-клинични. Трябва да бъдат и само стоящия централен бранител на противниковия тим. Добре действаха. Първис Омарбаев. Омарбаев обаче не успя да отиграе. Малко по-офанзивни функции за Първис Омарбаев сега с наличието на Емил пред себе си. Как ще предпочете да действа Жереми Петрис с пас надясно за Роналдо. Той се спрям от Том Рапнуи. Не се отказва Роналдо. Рапнуи обаче успял за продължаващото отсъствие на Билал Бари. Човек, към който ще бъдат насочени всички погледи за попаденията. Роналдо отдясно опитва да си прибере топката. Роналдо за сега я задържа пред погледа на Том Рапнуи. Рапнуи и подкрепата на Кирилов. На зон изнесен на десния план. Дюкенс на зон. Рапнуи е срещу него. Естро. Иван Торицов. Сключване от тясно Иван Торицов срещу Том Рапнуи. Том Рапнуи на последния тим. Мартин Милец отдясно от Том Рапнуи срещу него. Добри действия на средния сезон. Сега добър пробив на Рафио. Подаването на Атанас Рибарски бе на път да се получи в тази ситуация. В крайна сметка обаче Стоян Стоичков и бе. Ωραία ανάμεσα στις γραμμές. Μαντσίνη πήγε για να περάσει τον Ραπνουήλ, δεν τα κατάφερε. Данила Асприля са в предни позиции. Хубаво подаване от Хайнц за Асприля. Той има подкрепата и на Назон. Малко не достига. Стоян Стоичков обаче достига до топката. Том Рапнуи с ново подаване. Бяха да разбият по най-добрия начин своето нападение. Отново Рапнуи сега центрира. Топката отива в край. Отлични действия на Том Рапнуи. Негови удар е блокиран. Том Рапнуи обаче достига до топката и влиза вече в наказателното поле. Стополява се на...